Светът на Рибус или необикновената компютърна игра. Книга първа. Мила. Глава първа. Двете кутии. Никола беше момче като всички останали на неговата възраст, запленен от магията на компютрите и прекарващ доста време пред тези притесняващи възрастните машини. Подобно на връстниците си водеше непрестанни пунически войни с родителите си, които ежедневно си въобразяваха, че ето този път най-после бяха успели да наложат контрол над положението, за да установят още на следващия ден, че позициите не само не бяха спечелени, ами и трябваше отново да се отвоюват. Тогава идваше ред на неизбежното като сутрешната чаша прясно мляко наказание – да пази близначките. Мила и Нона го гледаха винаги с очи пълни с обожание и рядко му създаваха проблеми, но той имаше по-интересни планове и така не му се стоеше с тях, че не забелязваше радостната възбуда на момичетата. Не разбираше какво толкова забавно би могло да му се случи в компанията на двете му 9-годишни сестри, които на всичко отгоре си общуваха на моменти на разбираем само за тях начин. И нито авторитета му на по-голям брат, нито заплахите и опитите за всяване на разцепление в редиците на малките умници успяваха да дадат резултат. Тайният им език от думи и жестове оставаше непроницаем за всички околни, включително за самия него. Той не обичаше да се задържа прекалено дълго в тяхната компания и често си измисляше несъществуващи задължения и въображаеми срещи, но ги обичаше по-своему. Нерядко им заявяваше братското си чувство с понякоя и друга синина на окото, получена в тяхна защита, докато двете момичета му отвръщаха почти неизменно, което, както всички знаем, не означава винаги, със сляпо подчинение и безгранично обожание. По редица въпроси, например най-интересните места в квартала или най-тайните скривалища в къщата, той се явяваше авторитет по-солиден и от родителския. И това положение имаше силата на математическа теорема. Нещо като онази, която всички сме повтаряли до припадък в училище. В правоъгълния триъгълник сбора от квадратите на катетите е равен на квадрата на хипотенузата. Или някоя друга подобна. Иди, че се бори с математическите закони на братско-сестринските взаимоотношения. Във въпросната декемврийска съботна сутрин момичетата се събудиха и се изнисаха от двуетажното легло, без да си позволяват удоволствието да се обърнат на другата страна и да заспят още по-сладко. Може би имаха някаква много основателна причина. Облякоха се и се отправиха към стаята на брат си. Навън валеше сняг на парцали. Зимата обаче беше забравила да ги мине през центрофугата преди да ги изсипе над главите на случайните минувачи и те падаха тежко, като затрудняваха вятъра, който мечтаеше само за едно – да ги увлече и да ги завърти във вихъра на предколедния си валс. Тракторчето Снегорин сновеше ту по левия, ту по десния тротуар, без да престава да разхвърля зад гърба си пръски с пясък и сол, които изчезваха почти веднага под новия слой мокър сняг. Бялата каша, която се сипеше от небето, беше успяла да превърне Маориалските улици в аквариум, където плуваха коли и автобуси със светещи очи. Котето Ришко се замисли за части от секундата на тези странни риби, но установи, че близначките вече бяха влезли в другата стая, престана да размишлява над въпроса, скочи от перваза и ги последва. Никола ненавиждаше мъчителното събуждане, граничещо с най-изтънчените индиански мъчения, при което се озоваваше в леглото заобиколен от сестри и котки. Всъщност сестрите бяха само две, а котките още по-малко на брой. Една единствена и то съвсем дребна. Но в този първи ден от ваканцията му идваха в повече. Вместо да си поспи до по-късно и да се наслади на липсата на училище, нещо или някой най-безцеремонно се опитваше да сложи край на съня му. Хайде, събуждай се, Поспаланчо. Ставай бързо. Мама слезе преди малко в магазина. Много ми е интересно, кой ще си купи цветя точно днес. Пропя Нона до лявото му ухо, докато Мила не преставаше да го гаделичка по петата с опашката на Ришко
и да го гледа хитро. Ако толкова ви интересуваше, щяхте вече да сте слезли да проверите, а не да ми се катерите по главата в ранни зори. Ранните зори са само далечно минало, а сега е почти 9:30, така че се надигай бързо, защото господин Окиев отваря след 30 на минути. Освен това, но она не успя да довърши изречението си, защото към нея полетя възглавница. Изненадващата атака я свари неподготвена, но на помощ й се притекоха сестра й и Котарака. Многочислеността взе превес и в кълбото от крака, ръце и завивки Никола се видя принуден да капитулира безславно. Освен това, Нико, трябва да решим какво ще правим с касичките. Ако ги разбием, мама и татко ще забележат и може да се сетят. И тогава край на изненадата. Продължи тя там, където брат я беше прекъснал. А Мила повдигна вежди по типичния за нея начин и го погледна хитро. Тайно от всички, включително от самия себе си, Никола знаеше, че имаше за сестри две от най-уникалните създания на този свят. Близначките бяха еднакви на ръст, с подобни продълговати личица и приличащи си леко кадрави копринени косици, които се завиваха във всички посоки, но едната беше светло кестенява и тъмноока като него, а другата поразяваше с тъмно кестенявите си едри букли и сиво-синкавите си очи с цвят на бурно небе. Различаваха се и по характер. Зад привидно еднаквите им реакции се криеха два напълно различни начина на изява и действие. Добре премереното многословие на едната се допълваше най-естествено от красноречивото мълчание на другата. Дори и така да беше, не бе той този, който щеше да им обяснява колко бяха необикновени. Хайде в кухнята да закусите и ме оставяйте да се облека на спокойствие. Идвам след 10 минути и ще решим как точно ще действаме. След не повече от половин час, тримата вече слизаха тихомълком по витото стълбище към аварийния изход, извеждащ на задната уличка, но трябваше да излязат наистина незабелязано, защото в съседство беше разположен втория, задния вход на кафе Цветарница, двата аромата, чиято стопанка беше собствената им майка. Госпожа Евангелина Калфова, или просто Лина, обращение, което подхождаше много повече на внушителния й ръст от 1,55 м, беше безусловната владетелка на неголямата търговска площ, събрала в едно две от най-любимите й неща. След децата, разбира се, аромата на кафе и добре аранжираните букети цветя. Магазинчето се беше превърнал в квартална забележителност веднага след отварянето му. А пък и да си признаем, точно в този квартал развлеченията не изобилстваха. В предната половина от към фасадата беше разположена цветарницата. Подбраните с много вкус и безупречна мярка декоративни купи разноцветните саксии и проблясващите под добре дозираната светлина вази, фиали и медни съдове бяха пълни с рози, лилиуми, гербери, маргарити, хризантеми и всякакви други отмерващи цикъла на сезоните цветя. Те не бяха останали незабелязани дори за най-закърнелите за красотата очи. Но имаше нещо, което никой не успяваше да отмине с равнодушие. Гордостта на Лина. Гигантски аквариум, закупен за смешна сума при окончателната разпродажба на близкия зоомагазин. Той пресичаше напречно скромното помещение, разделяше го на две и изолираше почти напълно вътрешната част, тази с кафенето, която гледаше към разположената отзад улица Светая Еулалия. Омагьосваше деца и възрастни с плавните движения на разноцветните рибки, които лавираха с лекота между водорасли и мехурчета кислород. Грациозните им движения на кинозвезди имаха почти хипнотично въздействие и не само над малкия Ришко-Тарак, но и над клиентите, отпиващи глътка кафе, над неразтворен ежедневник или стар брой на пъстро туристическо списание, изкушаващо ни да посетим една дузина места и то още сега, на момента. Днес беше заета само една от 4 масички. На нея, с поглед вперен в наподбяващата олющена мазилка стена,
седеше господин Дандюран. Както винаги, първо си беше купил 250 грама от любимото си черно мечтание, след което бе седнал да изпие чаша утринна амброзия на предпочитаната си маса до витрината. Беше така потънал в спомените си, породени от окачените на стената стари градски пейзажи, че дори не забеляза излизащите във виелицата деца. Което съвсем не обягна обаче на зоркото око на госпожа Матилда Сонпион, живееща на втория етаж на сградата отсреща. Тя прекарваше деня си в наблюдение над улицата и в изучаване живота на съседите и обясняваше на всеки, готов да я слуша, че го правила не от обикновено любопитство, а защото това занимание се отразявало особено благоприятно на очния мускул и на зрението като цяло. Иначе те просто залинявали. След като се запита на къде са тръгнали тези деца в тази виелица и не можа да си отговори, реши, че не е лошо да разходи из квартала пекинеза си Фокси. Тук виж се здобила и с отговор на последния така интригуващ въпрос.